Добър вечер. Започва централната емисия новини на AgroTV на 5 юли, вторник. Аз съм Светла Стефанова. Да видим акцентите от деня. Нови огнища на нодуларен дерматит. Всичко по темата следва в новините. Въпреки проблемите с дерматита, количеството мляко в преработвателните предприятия се покачва. Ръст на регистрираните фермери по наредба 26. Две нови огнища на заразен нодуларен дерматит установи Агенцията по храните на територията на област Пазарджик. Заразата е регистрирана в село Медени поляни и в село Побит камък Сърница. И двата сигнала за заразяването са подадени на 30 май и са потвърдени днес. Животните ще бъдат евтаназирани. Над 50 пчелари от Гоце Делчев, Банско и Разлог не позволиха на хеликоптери, които пръскат срещу заболяването нодуларен дерматит, да излетят. Според тях третирането на площите е незаконосъобразно, а препаратът, който се използва, е опасен. Това пръскане засяга летящата пчела и ефектът от тяхното безумие се получава седмица след като те се тръгнат. Защото те буквално убиват летящите пчели, искам правилно да ме разберете. Пчелата, която излезе от кошера да събира, пчелата работничка не се връща. И в рамките на една седмица кошера просто остава с майката с 100 пчели, той е загинал. Това е ефекта от тяхното безумие. И те ми казват, дайте сега да видим. А макар че говорите с райони, където е минало това пръскане, просто пчеларите пещят, развеете пещят, над 90% от пчелните семейства са унищожени на 60%. Просто изчезва работната пчела. А, оттам имаме проблеми вече. Няма кой да топли или да охлажда пък пилото, защото сега е горишна, трябва да се охлажда това пило. Разваля се пилото. Това ще доведе до други болести. Просто пълен ужас. Във връзка с зачестилите протести, Агенцията по безопасност на храните излезе със съобщение до медиите. В него се казва, че пръскането с летателна техника срещу кръвосмучещи насекоми, пренасящи нодуларен дерматит, се прави съгласно нормативните изисквания. Кметовете на населените места в Благоевградска област и пчелните сдружения са били своевременно информирани. Според наредбата за опазване на пчелите и пчелните семейства от отравяне, местната власт трябва да бъде уведомена 5 дни преди третирането. Ангажимент на кметовете е да информират собствениците на пчелини в района не по-късно от 3 работни дни преди третирането. За да бъдат максимално предпазени пчелите, инсектицидните обработки се правят единствено в ранните часове на деня от 6 до 10 часа. Важно е стопаните да предпазят пчелните си семейства, като не ги допускат в обработваните зони по време на третирането, се посочва още в съобщението. По темата за нодуларния дерматит следва позицията на един от големите животновъди у нас, Симеон Присадашки, който има 340 млекодайни говеда в Силистренско. Според него институциите са закъснели с пръскането срещу насекоми, пренасящи болестта. По думите му, основните причини за разпространението и не са векторите, а нерегламентираният превоз на животни и незаконните пазари. Животните на Присадашки са вакцинирани преди 2 седмици. Пръскането в района на Силистра приключи още през миналия месец. За мен ние трябваше превентивно да пръскаме преди да дойде болестта. По думите на фермера, нодуларният дерматит е много голяма тежест за българските стопани. Аз лично бях да се вакцинират всички животни, но вече в момента ние женеме негативите от това нещо. Вече имаме отказване на доставки за страни в Европа. Най-главно за Румъния, за доставка на млечни продукти. Освен това, фермерството в България е дребно и затова не могат да се постигнат големи резултати, заяви Присадашки. По думите му, страната ни продължава да изостава от останалите държави членки, особено след като отпаднаха квотите за мляко в Европа. Аз лично съм умерен песимист с това, което се случи с българското фермерство. Въпреки аз съм фермер. Според Присадашки, който работи и в сферата на млекопреработвателната промишленост близо 20 години, някои страни на наш гръб се опитват да прокарат протекционистки политики. Самите местни
структури държавни, браншови, намират начин и поводи на база тази, този проблем в България да създадат едва ли не някаква психоза, че тези продукти че са некачествени, вредни и не трябва да бъдат купувани, което не е вярно. При пастюризация бактериите се унищожават на 100%, заяви още той. Друг обаче е проблемът. Най-лошото е, че Европа е напълно неподготвена към тази болест. Ма тотално неподготвена. Според Присадашки, към днешна дата няма бариера, която да спре болестта. В Ямболска област приключва вакцинацията срещу заразен нодуларен дерматит. Успоредно с това ветеринарните лекари започнаха вакцинация и срещу син език. Ваксините срещу син език бяха получени в областната дирекция по безопасност на храните в Ямбол и разпределени сред участъковите ветеринарни лекари преди 10 дни. Вече са вакцинирани около 13 000 животни. Първо вакцинираме овците, правим активна имунизация с инактивираната ваксина. Аплицира се подкожно ваксината, като доста 1 мл, независимо от възрастта и теглото на животните. Целта е да се охванат на 100%, аз така правя, всички животни, дребни, преживни овци в даденото населено място, за да не се получи пробив в здравословния статус. В общините Елхово и Болярово срещу син език вакцинират и едрите, и дребните преживни животни. В останалите региони се изчаква задължителния едномесечен период след поставянето на ваксината срещу нодуларен дерматит. Затова кампанията започва с овцете. Вакцинацията срещу син език се прави за втора поредна година, след като през 2014 пламнаха огнища в цялата страна. Тази година отново правим ревакцинация. Добре е да се знае от стопаните, че тази ваксина изгражда продължителен и траен имунитет в рамките на една календарна година, като след следваща година наново трябва да бъдат вакцинирани всички налични животни, всички възприемчиви животни. Целта е да се предпазим, да създадем един имунен пояс, поне в тези села, които аз отговарям, за да не се получи, както казах, проби в здравословния статус на животните. Ваксината срещу син език е същата, както миналогодишната. Няма карантинен срок за млякото и месото. Кампанията в Ямболска област трябва да обхване общо 24 000 говеда и близо 60 000 дребни преживни животни. Сега към друга опасност за животните – африканска чума по свинете. Ветеринарните власти в Русия предприемат мерки срещу това заболяване. Броят на заразените животни се е повишил с близо една пета. Най-сериозно е засегната южната част на страната. Свинете в страната са намалели през последните години с почти една трета. Фермерите полагат усилия да увеличат поголовието и в момента то възлиза на над 450 000 животни. Предприемат се мерки за намаляване на популацията на диви свине, затваряне на свинеферми с ниско ниво на биологична сигурност, повишен мониторинг за ветеринарната ситуация в региона. Допълнителен тласък за развитие на сектора в Южна Русия ще даде новият федерален закон за отнемане на земеделска земя, която не се използва по предназначение. Очаква се до 2020 година броят на свинете да достигне близо 1 милион. Повишава се ефективността на производството. През първото тримесечие на 2016 година в Краснодарския край са произведени 72 000 тона свинско месо, което е с 55% повече в сравнение със същия период на миналата година. 6 милиона и 270 хиляди тона мляко са били произведени в Русия за периода от януари до май тази година. Близо 3% повече в сравнение с първите 5 месеца на 2015. Това съобщават от Националната служба за статистика. Увеличението се дължи основно на по-големия млеконадой, нараснал средно с 5 на 100 до около 2500 кг на крава. Към 1 юни в Руската федерация са се отглеждали над 3 милиона млечни крави, което е спад с 1,4% за година. В тази цифра обаче не влизат малките семейни стопанства, които обединяват 40% от говедовъдите в страната. По данни на Съюза на млекопреработвателите, за първите 5 месеца на настоящата година е отчетен ръст от малко над 3 на 100 при производството на млечни продукти. Към края на май количеството е достигнало 4 милиона тона млечен еквивалент. Най-голямото увеличение при сирената и изварата плюс 2,8 на 100 до 457 хиляди тона. През същия период на миналата година обаче ръстът в този сегмент е бил с 15%. През 2016 руските мандри са произвели само 72 хиляди тона масло, което е с повече от 4% по-малко от миналата година. Според анализатори на пазара, намалението при маслото, както и забавянето
увеличението на ръста при производството на сирена се дължи на липсата на достатъчни количества качествено мляко, както и на конкуренцията от страна на белоруските мандри. Третата причина е намалялото потребителско търсене на сравнително скъпите млечни продукти. За сметка на това руснаците купуват повече заместители, като маргарин и други продукти, които съдържат растителни мазнини. А у нас малко под 178 000 литра мляко са преработили предприятията от началото на тази година до месец май. Това сочи статистиката на Министерството на земеделието и храните. В сравнение с миналата година, драстична промяна в количеството няма, като то варира в този обем. Основното производство на мляко идва от кравите. Става ясно, че 169 000 литра е кравето мляко, а едва 8,5 литра идва от друг вид добитък. От януари с всеки месец се покачва количеството в преработвателните предприятия. Ако през първия месец на годината са преработени над 38 000 литра, то през май вече са 54 000. От мандрите излизат най-често продукти, като заквасено мляко, прясно пакетирано мляко и сирене, сочат данните. В малък обем е производството на сирене, сметана и масло. Общото производство на заквасени млека до май е 48 000 тона, а на пресни пакетирани е 26 000. 840 вече е броят на регистрираните фермери по наредба 26. За сравнение, през 2012 година, когато стартира българо-швейцарският проект за Балкана и хората, те са едва 150. В бройката влизат производителите на мед, яйца и сурово мляко. Отделно от тях, преработвателите на мляко и месо, регистрирани по наредбата, вече са 38 в цялата страна. На все повече пазари се утвърждават земеделските стопани, които произвеждат продукти по наредба 26. Те преработват мляко в разнообразни сирена, кашкавали, кисело мляко и други производни стоки. Това са малки производители наистина, но те са производители, които продават по-скоро на регионално ниво, участват в пазарите, примерно в Бургас, във Варна, в Русе. Нали, като общ обем от произвежданото и преработваното мляко не е много, но в същото време дава избор, право на избор на хората, които искат да купят и друго, не това, което се предлага от индустрията. И в същото време това са продукти, които са изключително ценни за районите, където има туризъм и така нататък. До края на годината се очаква още 20 ферми да се регистрират. За мен следващата стъпка е да стават все повече и повече. Защото нали, повечето от тях произвеждат сезонни продукти, примерно от овчето мляко, са до 3 месеца в годината. И това не е достатъчно, за да се захрани един хубав пазар само с такива продукти. Нали, това означава тези, които произвеждат, примерно зеленчуци, да могат да преработят в консерви, за да има целогодишно продукция на тези пазари. На традиционното събитие, организирано под прозорците на Агроведомството, всички служители на институцията, гости и журналисти опитаха основното ястие. Миш-маш, сготвен с 600 яйца, 20 кг лук и 15 кг сирене. Все продукти от български ферми. Марин Маринов за първи път е част от инициативата, произвежда само кашкавал, а опитът има от работата в мандра. И оттам имам опит, нали, с кашкавал. Докато сиренето, нали, първо трябва да се учим, да се обучаваме и така нататък. Нали, човек е по-добре, когато има известен опит, нали, да го подобрява, отколкото да тръгне от нулата. Производители от няколко стопанства демонстрираха продуктите си. Останете с централната емисия новини на AgroTV, за да видите още. Агенцията по горите с решение за спиране на незаконното придобиване на дървесина. Нашествие във Велико Търново. Пожарникарите използват специализирана техника. И още екзотични пеперуди от цял свят събра изложба в Бургас. Жътвата на пшеница във Видинско е в разгара си и ще приключи до няколко седмици, съобщи за AgroTV Александър Александров, председател на Областния съюз на зърнопроизводителите. Обилните валежи през последните дни ще се отразят на качеството на зърното. Какви са прогнозите на браншовиците? Ситуацията пролета, есента и пролета при есенниците, която изглеждаше доста обнадеждаваща, не се получи. Последните обследвания на площите преди жътвата показаха относително пшеница без качества.
Заради неблагоприятните климатични условия, качеството на пшеницата във Видинско е незадоволително. Добивът обаче е добър, около 450 кг от декар. Но качеството не е това, което смятахме. Александров е категоричен, че това ще се отрази на изкупната цена на пшеницата. Вие знаете, зърното е борсова стока, не се определя от региони. Така че в даден случай си задаваме въпроса, как ще оцелее. В последните дни обилните дъждове в землището на Димово са нанесли леки поражения под царевицата. Александър Александров заяви, че слънчогледът в региона се развива много добре. След жътвата на ечемика и рапицата, производителите са прибрали добра реколта. Кандидатстването на Севлиево за европейско финансиране за подмяна на водната система става невъзможно. Общината все още не е потвърдила влизането си в новата ВИК асоциация, въпреки че от години при всяко засушаване има воден режим. Малките водоизточници не могат да обслужват цялото население. Подробностите от кореспондента ни Мирела Дончева. Заради сечта в района много често от чешмите тече мътна вода, негодна за пиене. В летния период, особено когато се засуши, града остава без вода, много често на режим, дори стигало се до 3-4 дни режим, липса на вода. Другият основен проблем е замътването, тъй като при водохващанията се установи, че има извършена сеч. Въпреки това, все още общинските съветници не са решили дали Севлиево ще се присъедини към ВИК асоциацията. По време на работната среща днес министър Лиляна Павлова подчерта, че е напълно възможно цената на водата да се увеличи в общините, които не се присъединят, тъй като единственият шанс за поддържане на системите и инвестиции в подобряване на водоснабдяването ще са заеми, които ще се изплащат през цената на водата. Европейската комисия към България постави два пакета условия в сектора води, за да може държавата да получава европейско финансиране. Сега вече условията е първо се реформирате, първо се укрупнявате. На една област има един оператор, една цена, един, който стопанисва активите и той е и бенефициент. И вече ВИК дружеството, ВИК оператора, който е избран за всяка област, да е той бенефициента и той за цялата област да подаде един голям проект или два големи проекта. Да кандидатства и да получи финансиране, докато това не се случи, няма да има никаква възможност за кандидатстване на финансиране. Министър Павлова допълни още, че реформата цели радикална промяна на стопанисването на активите и повишаване на качеството на услугите. Софтуер за електронно определяне на обема на добитата дървесина ще заработи през следващата година. Това е утвърдил в доклад заместник-министърът на земеделието и храните Георги Костов. Тази мярка на Агенцията по горите се прави с цел да се спре незаконното придобиване на дървесина. В момента мярката е на етап идея. През 2017 ще се задейства процедура за изработване на системата и въвеждането й. Ето как ще работи. Когато наш горски служител или служител, който ще спедира, отива на обекта, заснема натовареното превозно средство с дървесина, докато попълва другите данни, софтуера изчислява обема на дървесината и го нанася автоматично в превозния билет. Така се елиминират злоупотребите и горският сектор ще се изсветли, смята изпълнителният директор. Примерно, че някой реши, да, умишлено, вместо 10 кубика дървесина да напише 9 или 8. При този случай това вече отпада тотално. Всъщност и обратното, ако някой реши да злоупотреби срещу клиентите, да им продаде 10 кубика, пък да пише 12, също няма да остане. Така че това е нашата идея. Припомниме, че влезе в сила изискването за въвеждане на електронен превозен билет за всички собственици на гори – държавни, частни и общински. От Агенцията по горите допълват, че тези дейности са част от голяма информационна система, която се надгражда. Първото, което направихме, което малко хора вярах, че ще стане, беше издаването на позволителното за сеч по електронен път през електронната система на ЯК. Това беше първата стъпка, след това въведохме електронния за държавните, сега за частните. Следващата стъпка – електронния превозен билет и електронния дневник за фасонираната дървесина. По този начин проследяването на дървесината става възможно от сечта, от място, където е добито, до там, където е реализирана. Се знае точно къде е добито. Последната стъпка е именно създаването на софтуера за автоматично определяне обема на дървесината, допълниха от звеното.
Местна инициативна група Разметаница дава шанс на предприемачи в общините Дупница и Бобов дол за развитие на дейности. Това става възможно след като идеята получи одобрение от Министерството на земеделието. Очакваната сума, която ще бъде отпусната за дейностите, ще е над 4 милиона евро. Снежана Любенова и операторът Николай Димов разказват. Идеята двете общини Бобов дол и Дупница да работят в партньорство се обмисля от години. От сега нататък ни предстои написването на стратегия за работата и развитието на местната инициативна група. В тая стратегия мисля да поканя преди написването и да направя една среща с хората от населените места в селата, по-точно в общината, със средния и дребния бизнес, да чуят тяхното мнение и по приоритет да определиме проектите, които ще бъдат най-приоритетни за община Бобов дол. Развитие на селските райони, подобряване на инфраструктурата, запазване на културно-историческото наследство са част от предвиденото в бъдещата работа на местната инициативна група. Образно казано, биха могли да направят насаждения от някакъв тип селскостопански култури, биха могли да инвестират в някакъв малък цех, примерно за дограма или за преработка на зеленчуци. Общо взето ограничения още няма в това направление. Всичко зависи от инициативността на хората. Инвестиции в инфраструктурата на селата, нещо, което до този момент наистина беше недопустимо. В читалището в село Бистрица вече са наясно как да участват в бъдещите инициативи. Първо време ние може би ще се включиме с изработването на носии, тъй като в читалището функционират три певчески групи – детска, женска и мъжка. Имаме нужда от нови носии за мъжете, тъй като за момента те се разполагат само с резия, нямат пълното шопско оборудване. Конкретните дейности по работата на местната инициативна група в двете общини Дупница и Бобов дол започват в първите месеци на 2017 година. Във Велико Търново зачестяват случаите на промъкване на змии в двигателите на автомобили, паркирани в града. От началото на лятото пожарникарите в старата столица са реагирали на няколко идентични случая. При всичките се наложило да използват специализирана техника, за да извадят влечуго от паркирана кола. Се провират в двигателния оксек, тъй като след като е работил, то отделя топлина и змиите се скриват там на топло. Иначе за бум на такива происшествия с зми не бих казал, тъй като 4 броя происшествия не кой знае какъв брой. Завършваме емисията с кадри от изложбата на екзотични пеперуди от цял свят, която беше открита в Бургас. Още в първия ден експозицията събра десетки туристи край морето. Тя е организирана от Регионалния исторически музей и местната власт. Какво не знаем за пеперудите? В репортажа на Елена Танева от Бургас. В изложбата са включени над 200 пеперуди, като всяка седмица те ще бъдат подменяни с нови екземпляри. За насекомите са създадени условия, които в максимална степен пресъздават естествената им среда на живот, тропическа растителност, висока влажност и температура над 30 градуса. Поръчваме 50 пеперуди от Филипините и те идват, но ние не знаем какво идва. И докато не се излюпат, няма как да разбереме. Обикновено се излюпват в ранните часове на деня. В момента виждате пеперудите, които тази сутрин са се излюпали, още си сушат крилата. Сред любопитните факти за този вид насекоми са, че някои от пеперудите могат да развиват скорост от 50 км в час при летене. Виждат само три цвята, червено, зелено и жълто, и не могат да летят, ако телесната им температура е под 30 градуса по Целзий. Едни видове живеят само 2 дни, а други почти година. Пеперудата е крайния етап от живота на това насекомо. То живее най-дълго като гасеница. А ролята на пеперудите е да се размножат, да снесат яйца и след това те загиват в природата. В света са описани над 250 000 вида пеперуди, а в България техния брой е около 3700. Експозицията има за цел не само да запознае децата с красивото създание, но те да научат, че пеперудата е полезна в природата. Вече теориите на съвременната биология и екология няма вредни видове. Всяко животно си има някакво място в природата. Пеперудите са опрашители на растенията заедно с пчелите, така че те си имат роля. Освен че носят естетическа наслада, пеперудите са втората по размер група опрашители след пчелите. Какво ще бъде времето през утрешния ден и как се движи борсовата търговия, ще разберете веднага след емисията. Късните новини започват в 22 часа и 30 минути. Приятна вечер!